Двубоят вече започна. Да пожелаем успех на българският отбор. Матч реванш от третия квалификационен кръг на турнира Лига на конференциите. Ако Левски... Сега много добро подаване към Радослав Кирилов. Флага на рефера остава долу. Това изглежда опасно. Радослав Кирилов в наказателното поле. Търси Борислав Рупанов. За малко се размина Борислав Рупанов. След това отправи удар. Ето първото добро положение в двубоя. Той е на сметката на Левски. Много добре бе намерен Радослав Кирилов, който в типичен свой стил успя да пробие. След това и да подаде топката към Рупанов. В първи момент не стигна до нея, но след... Върнаха притежанието до макините след точния пас на Майкон. Сега пространство пред Микелс. Кристиян Димитров трябва бързо да скъси разстоянието и го прави. Все още е Микелс. Центриране на Микелс. Макон с важна намеса. Сега поредната добра възможност за нещо интересно от статично положение. И отново нещо различно. Нещо, което очевидно е тренирано. Евертон Бала не се справи при центрирането, но след това намери много добре. Майкон от ляво удар на Радослав Кирилов и резултатът е открит. 40-та минута. Левски повежда с 1-0. Страхотно нападение на отбора на Хулио Веласкес. И ето бурна радост на гостуващите фенове тук на стадиона в Баку. Сигурен съм, че и хората на видеостената пред сектора на стадион Георги Спарухов сега изпитват същата радост, каквато и играчите на терена. Левски дочака своя момент и Левски удари когато трябваше. Не се получи първият опит. Евертон Бала не успя да центрира по най-добрия начин, но след това намери перфектно продължение на атаката към Майкон. Той пък сложи топката на крака на Радослав Кирилов, който демонстрира пък голямата си класа. Без да спира топката с едно докосване, заби неспасяемо в долния десен ъгъл на Стас Покатилов. Никакъв шанс за казахстанския вратар на Сабах. И така Левски има преднина от две попадения. Митков определено. Човек с доста повече вкус за атаката. Каквато сега има за Левски. Рупанов. Удар на Рупанов от далечно разстояние. Опита да изненада Борислав Рупанов. Стас Покатилов. Положение на атаката. Парис сега. И веднага Майкон срещу него. Този път Кахим Парис се измъква вече в наказателното поле. Трябва да бъде спрян Кахим Парис. Прави го Светослав Вуцов. Успява да отрази този пробив на крилото на Сабах и удар от малък ъгъл по диагонала. Нурлиев. Охене стигна първи до топката. Много слабо отигравана обаче от страна на Карлос Охене, който сега дава възможност за опасна атака на Сабах. Рахим финтира. Кристиян Макун, това бе много опасно. Удар на Павел Шафранко, който преминава опасно близо до вратата на Светослав Вуцов, но не намира очертанията и може би най-добрата атака на Сабах от началото на двубоя. И тук неточно изпълнение на Павел Шафранко. А всичко дойде от една неточност на Карлос Охене в центъра на терена. Първо ганаеца. Отново подаване към Алдаир. Охене в близост до него. Именно играч номер 8 получава центриране в наказателното поле. Това е 2-0 за Левски. Минутата е 87-ма. А тук можем да кажем, че сините си подпечатват участие в плей-офа на Лигата на конференциите. Страхотна атака.